Театърът беше нашия дом, Видин беше нашият град. Всичко беше вдъхновение за едно добро творчество. С тези думи се обърна към присъстващите в залата Петко Петков, дългогодишен директор на културната институция. Във Видин имаше една много силна културна общност. Всички тези, които са минали през този театър, си спомнят клуба на дейците на културата, където се събираха поети, писатели, художници, музиканти, журналисти и всякакви зрецеци. А ние, актьорите, след представление отивахме там, за да си поговорим, да си критикуваме, да се похвалим, да изпием по нещичко или просто да поседим заедно, защото представлението за нас, колеги, е един миг. А на актьора все ще е този миг да продължи по-дълго. И защото въпреки разликите помежду ни, разбирахме, че сме част от едно нещо по-голямо от всички. Свои спомени разказаха актьори, които са били част от театралната трупа през годините. И там един малък човек непрекъснато, един мисичък човек непрекъснато сервираше на нашите маси, т.е. нещо поръчваше луканка, лучийска, кротова, беше голям купон падна. И на една салфетка той каза, бе ти, съгласен ли си да дойдеш в Видинския театър на Радка, ама не ти да се гляга, съм съгласен. И се подписал на една салфетка, че ще заминеме на работа с моите съпруги в Видинския театър. Защо дойдох в Видин? Заради Петко Петков. Това беше човека, който си ме хареса в института. Той беше първият човек, който дойде. Предложи ми този театър. Страшно съм щастлив, че съм бил между тези колеги, че съм приятел с колегите ми, които са живи и здрави. Най-може да са дълги години живи и здрави. Мене ме отгледаха фактически колегите от Видинския театър и публиката на Видин. И поради това благодаря много на градската управа на Видин и на ръководството на театъра, че организираха това честване и ми създадоха такава радост. Аз се прекланям пред вас, видинска публика. Прекланям се пред тази сграда и пред Петко Петков, който има щастието да ми бъде първият директор на професионална сцена. Този театър ме научи да бъда професионалист. Радвам се след толкова години, 34, отново да съм тук сред вас на тази сцена. Тогава, когато пристигнахме ние една голяма група, за първи път попаднахме в града и се питахме дали правилно сме решили, защото имахме попадали в други места и се оказа, че ние тук, на тази сцена, всички изиграхме толкова много роли, в толкова много пиеси за 3-4 години. И сме благодарни на ръководството, благодарни сме и на публиката. Публиката идваше облечена с най-новите си идеи. На сцената излязоха и от по-младите театрали, работили във Видинския театър. Един от тях е режисьорът Росен Пенчев, който през 2014 година поставя пиесата «Вещици в чужбина» по едноимения роман на Тери Прачет. С този спектакъл той е удостоен от Асоциацията национални фантастични награди. Къде ли не, в София и в страната, така най-различни отговори, облагания, какво ли не. В крайна сметка, тук работеше тогава, той си и сега е тук, един мой студент Киро, така че на него, аз преподавах в твой брат и той беше от един много силен клас там. И той ми даде тази идея да се обадя на Ирина, която тогава беше директор. И дойдохме и го направихме. Моя прадядо бил художник в театъра в Видин. Той е баща на моя дядо, който също е
добър сценограф, който поколенията вървят и може би затова изпитвам такава прибързаност към това място. Се чувствам по някакъв начин свързана с него, макар че наистина много за кратко бяхме тук. Актрисата Соня Деянова има повече от 155 роли на видинска сцена. Аз винаги съм чувствала цялата любов на публиката, която ми е показвала, че ме обича, и аз съм се раздавала до последно. Така че честит празник на колегите, които сега са в театъра. Аз се прекланям пред тази сцена, полетича и я целувам. Тя ме оформи, тя ме създаде.